down. Yeah, I'm a boss, so I need a boss chick. And we can boss. Казвам се Тодор Младенов и съм шампиона на Red Bull Freestyle в България. Ивайло Цонев. Токито Коларешма 77. от София. Благоевград. Започнах да се занимавам с фристайл футбол през 2007 година. Почвам да се занимавам с фристайл през 2009 година. Любимият ми трик е Alternative Holy Michi Around the World, напряко Ахмат Аур. Back Around the World. Това е скоро в Полша. Тимур от Германия. Когато съм спорен, тренирам по 2 часа на ден, а през уикенда, когато се срещам с останалите фристайлери, тренирам докато не ми свършат силите. Тренирам 2 пъти в седмицата по 1 час на ден. Преди всичко фристайл футбола ми даде много емоции, срещах се с много приятели и всички сме като едно голямо семейство. Фристайл ми даде много приятни изживявания и много незабравими моменти. Също така намерих нови приятели и заедно с тях в момента продължаваме да тренираме и да се развиваме заедно. Повечето хора си мислят, че правим едно и също, но всъщност не е така. Фристайл футбол има много различни трикове и тези трикове се вкарат в комбинации. Всяка една комбинация може да бъде уникална по себе си. Кеват се на нашите трикове и ни харесват. Още като видях първите клипчета на Пале, си помислих, че това е невъзможно и че не може да се направи. Впоследствие видях един футболист, който прави някои основни неща, като Around the World и Hop the World, и се реших, че и аз мога да го направя. Фристайл награбна за всичко. Най-важният ключ към успеха е постоянството. Много хора започват в началото и после се отказват, като си мислят, че това е невъзможно. Но колкото повече се стараеш към едно нещо, рано или късно го постигаш. Ключът на успех в фристайла, това са многото тренировки и желания. Най-великият ми момент за сега е когато Ендрю Хендерсън, световен шампион по фристайл футбол, дойде в София и направи един от най-трудните трикове, което беше и в комбинация с Hop the World. Това беше Alternative Elbow, Hop the World, което беше второ в света по това време. Най-великият момент в фристайла за мен това беше турнира Red Bull Street Style. Тогава видях на живо Едгар Давидс. Също така направих клипи със световния шампион Андрю Хендерсън. Това за мен остана едно от най-якото изживяване.